Тивко разтовари. Е в тази фирма Самонтана. Това е лъжичка за сладолед. Това е сладолед Самонтана. Без да му казвам на мотокариста, като разтоварих, чакам да ми върне документите и ми носи една кутийка. Викам браво капо, жив и здрав да си. Само така. Така, я видим. А, още 2 минути направим пауза. 43. Да направим 46. Е, бандата, това е фирма Самонтана за сладолед. Тук разтоварих. Пише, че е сухо мляко, обаче то си мирише на сладолед на прах. Защото аз съм взимал сладолед на прах, мирише по един начин, сухото мляко по друг. А, бандата.